Послание до римляни. 12. И тъй, в името на милосърдието Божие ви моля, братя, да представите телата си в жертва жива, свята и благоугодна Богу. И това ще бъде вашето духовно богослужение. И не дейте се съобразява с този век, а се преобразявайте чрез обновения ваш ум, да да познавате от опит, коя е благата, угодна и съвършена воля Божия. Подадената мен е благодат всеки му от вас казвам. Не мислете за себе си повече, отколкото трябва да мислите. А мислете скромно, наспоред вярата, каквато Бог е отмерил всеки му. Защото, както в едно тяло имаме много членове, а във всички членове вършат не една и съща работа. Та и ние многото съставяме едно тяло в Христа, а отделно един други му сме членове. И понеже подадената нам благодат имаме разни дарби, то имаш ли пророчество? Пророчествувай според вярата. Имаш ли служба? Пребъдвай в службата. Учител ли си в учението? Наставник ли си? Наставлявай? Дарител ли си? Дарувай просто сърдечно. Предстоятел ли си? Предстоявай с усърдие? Благотворител ли си? Благотвори на радо сърце. Любовта да бъде нелицемерна. Отвръщайте се от слото. Прилепайте се към доброто, бъдете един към други нежни, с братска любов, преваряйте се в почет един към други. В усърдието не бивайте лениви, духом бъдете пламенни, Господу служете. Бъдете радостни в надеждата, в скръпта бивайте търпеливи, в молитвата постоянни. Помагайте на светиите в техните нужди, залягайте да бъдете страннолюбиви, благославяйте вашите гонители, благославяйте, а не кълнете. Радвайте се с уния, които се радват и плачете с уния, които плачат. Бъдете единомислени помежду си. Не мислете за себе си високо, а носете се смирено. Не дейте се има за мъдри. Не въздавайте никому зло за зло, а залягайте за това, що е добро пред всички човеци. Ако е възможно, доколкото зависи от вас, бъдете в мир с всички човеци. Не отмъщавайте за себе си, възлюбени а дайте място на Божия гняв, защото писано е, отмъщението е мое, аз а ще отплатя, казва Господ. И тъй, ако врагът ти е гладен, нахрани го, ако е жаден, напой го, защото вършики това, ти ще струпаш жар на главата му. Не се остави да те надвива злото, но надвивай злото с добро. Побеждавайте злото. Но ти побеждавай злото чрез доброто. Римляни 12:21 Каквато философия да съществува за живота, все пак тя не е в състояние да го обясни. Ако не може да го обясни, тя трябва поне да дава методи за правилно живеене. Не само философията, но и науката не е дала още точно определение какво представя животът. От научно гледище ние казваме любовта представя начало на нещата, а началото на всяко нещо наричаме живот. Порядъкът на нещата представя основата на живота, а развитието им целта на живота. Следователно, истински човек е онзи, който знае какво представя началото, редът и развитието на нещата. Какъв човек е този, който не знае нищо по тези въпроси, който няма никакво понятие за Бога? Той е подобен на онзи математик, който борави с числата, извършва всички математически действия, без да знае какво представя. Живата единица, от която са произлезли всички неща, всички числа. Да се говори за живота, без да се разбира, това значи да се говори за Слънцето, без да имаме известно отношение към него. Човек може да се ползва от Слънцето само тогава, когато има отношение към него. Представете си, че отивате на театър и гледате живота на богати, видни хора. Вие виждате как живеят, как се обличат и хранят, как дигат и слагат трапези, но макар че сте платили 50-60 лева за билет, вие не можете да се ползвате от тяхното богатство и от тяхното изобилие. Вие сте далеч от сцената на техния живот. Вие нямате никакво отношение към техните блага. Вашето положение е подобно на онзи купувач, който отива да купува захар. Той купува един килограм захар. Дава 100 лева на бакалина и чака да му върнат остатъка. Бакалинът прибира парите и прави сметка. За харта струва 20 лева, получени са 100 лева, от които остават 80 лева. Той дава пакета с захарта на купувача, туря 100 лева в касата си и го изпраща. Купувачът отива от дома си и в ума му звучат думите на търговеца, че 20 лева струва за харта, 80 лева остават за връщане, но джобът е празен. Какво придоби той от сметката на търговеца? Не само, че нищо не придоби, но даде 100 лева за 1 кг захар. Съвременните учени и философи са създали много теории за живота с цел да поощрят хората към великото и красивото. Но за да се ползват от тия теории, те трябва да ги приложат. Ако болният лежи по цели дни на леглото си и не излиза вън на чист въздух, каква полза, че той живее в природата? Щом е дошъл в природата, той трябва да се движи вън, на открито, да диша чист въздух, да се грее на слънчевите лъчи. Само по този начин той ще усети известно подобрение в здравето си. Като живее на Земята, човек трябва да работи, да се учи, да подобри положението си в физическо или в духовно отношение. Човек трябва да разчита първо на себе си, а после на своите ближни. Въпреки това, Мнозина очакват повече на ближните си, отколкото на себе си. Тази е причината, поради която те очакват на Бога да оправи света. Те го развалят, а очакват на Бога той да го оправи. Който разваля работите си, той сам трябва да ги изправи. Много богатски синове ядат и пият по цели дни и нощи и като натрупат дългове, очакват на баща си той да ги плати. Ако бащата иска, ще ги плати. Ако не иска, няма да ги плати. Какво ще кажете тогава за синовете на бедните родители? Ако и те ядат, пият и правят дългове, кой ще плаща дълговете им? Ако бащата е заминал на онзи свят, кой ще плати дълговете на сина? Синът трябва да бъде разумен, да има желание да учи. Има ли желание да учи, баща му и от онзи свят ще му помогне. Едно дете, кръгло си раче. Имало силно желание да учи, но било крайно бедно. Нямало възможност да реализира желанието си. Един ден, той решил да напише писмо до Господа, своя небесен баща, да му помогне по някакъв начин да учи. То написало писмо, в което изказало желанието си, турило го в плик и го адресирало до дядо Господа. След това, то пуснало писмото в почтата и се върнало дома си спокойно, че в скоро време ще получи отговор на писмото си. Като събирали писмата, един от пощаджиите намерил писмо с оригинален адрес и го предал на началника на пощата. Началникът го прочел на няколко свои приятели. Трогнати от вярата и чистосърдечието на детето, те се заели взаимно да го поддържат да учи. По този начин, бедното дете е реализирало своето желание. Едно трябва да знаете – Бог всякога помага на добрите и чисти желания на човек. Има ли желание да учи, човек всякога може да успее. Страшно е когато човек иска само, без да е готов да направи нещо. За пример, някой иска да знае съществува ли Бог или не. Той търси доказателства от всички страни, без да е готов да направи нещо за Господа. Защо се интересува от съществуването на Бога? За да получи нещо. Така постъпват много синове, които не знаят къде е баща им, жив ли е или не. Те искат да го намерят, да разберат какво е материалното му богатство. Ако се окаже, че е богат, те ще му се представят като негови синове. Ако е беден, ни глас, ни услушание. Днес всички хора се делят на бедни и богати, учени и прости. Бедните се чудят на богатите, защо са толкова жестоки, че не мислят за тях. Обаче те не подозират, че богатите някога са били бедни. Интересно е тогава, защо като са минали през сиромашията, не са запазили чувството на състрадание към бедни и страдащи. Има богати хора, които се чувстват на бедните и им помагат. Всички богати хора не са лоши и всички бедни хора не са добри. В природата съществува закон на съответствие, според който колкото добри хора има в света, толкова и лоши хора има. Защо има лоши хора в света? Защо съществува злото в света? Това са въпроси, на които вие сами трябва да си отговорите. В битието е казано, че Бог създаде света в 6 деня. И за всеки ден Бог се произнесъл, че това, което е създал, е добро. За втория ден само не се е произнесъл нито добре, нито зле. Що ме така? Защо хората виждат зло в света? Кое от двете мнения е по-право? Това на Бога или човешкото? Кое мнение е за предпочитане? Мнението на болния или мнението на здравия? Ако оставите болния да се произнася за живота, той ще даде отрицателни мнения. Оставите ли здравия да се произнася за живота, той ще даде положителни заключения. Всъщност, нито заключенията на болния, нито заключенията на здравия са абсолютно верни. Те са частични схващания, резултат на частично разбиране на живота. Дойдем ли до абсолютното разбиране на живота, ще видим, че там съществува и добро, и зло, които взаимно се координират. Там, дето доброто се увеличава, и злото се увеличава. Дето доброто се намалява, и злото се намалява. Дето богатството се увеличава, и сиромашията се увеличава. Дето богатството се намалява, и сиромашията се намалява. Дето здравето се увеличава, и болестите се увеличават. Дето здравето се намалява, и болестите се намаляват. Това са твърдения, които трябва да се докажат. Какво виждаме днес? Ако спрем вниманието си върху медицината, ще видим, че милиони лекари водят война срещу болестите. Те разполагат със силна армия срещу болестите. Въпреки това, болестите не само, че не се намаляват, но постоянно се увеличават. От една страна, лекарите лекуват болестите, помагат на човечеството, а от друга страна, хората сами си създават различни болести. Те са дошли до нервните болести, които са толкова много и разнообразни, че лекарите се намират в невъзможност да ги лекуват. Съвременните хора, светски и религиозни, се безпокоят за нищо и никакво. Ако някой певец или музикант излезе на сцената да пее или да свири и концертът му не излезе сполучлив, той ще се безпокои, защо не е излязал както очаквал, защо публиката не го оценила както трябва и така нататък. И религиозният се смущава дали това, в което вярва, е вярно или не. Дали неговото верою е по-право от това на другите вярващи. Не е въпрос за правотата на вероюто. Въпрос е как живее човек, т.е. как прилага своето верою. Ако християнинът прилага своето верою, както Христос го е прилагал, той стои по-високо от мухамеданина, от мусулманина. Не го ли прилага както трябва? Той стои по-низко от всички вярващи, които прилагат правилно своето верою. В природата съществуват две състояния пасивно и активно. Пасивното състояние подразбира състояние на покой, а активното състояние на движение. Между тези състояния: винаги съществува вътрешна борба, в резултат на която се явява известно противодействие. Когато активното и пасивното състояние се борят, образува се търкане, което се изявява като светлина и топлина. Ако на това търкане се яви известно противодействие, никаква топлина и светлина нямаше да съществува. От тук вадим заключение. За да се образува топлина и светлина в природата, непременно трябва да се срещнат две противодействащи сили. Същото може да се каже и за доброто и злото в света. В този смисъл злото представя пасивна сила в природата, а доброто – активна. Злото представя стремеж на силите да бъдат в вечен покой, а доброто – стремеж към вечно движение. Злото се явява като противодействие на доброто. Като разглеждаме противодействащите сили в природата, ние се натъкваме на закона на съответствието, според който на всяка положителна сила отговаря отрицателна. При това, колкото е голяма положителната сила, толкова голяма е и отрицателната. Като се натъкват на злото, съвременните хора го разглеждат като постъпка, като действие. Не. Злото е сила принцип света, а не постъпка. Постъпките могат да се разглеждат като добри и лоши, но нито добрите постъпки можем да наречем добро, нито лошите постъпки зло. Представете си, че някой отива да убие един добър, благочестив човек, но по пътя го среща друг, който го удря силно в кръка и го щупва. Щом кръкът му се щупи, той се отказва вече от намерението си да убива. Лоша ли е постъпката на този, който му е щупил кръка? За предпочитане е да се щупи крака на един човек, отколкото да се отнеме цял живот. Следователно, в дадения случай постъпката на този, който е щупил крака на престъпника е добра. В такива случаи българите казват Ела зло, че без тебе е по-голямо зло. Зло е да се щупи един крак, но по-голямо зло е да се убие цял човек. Съвременните хора се натъкват наред противоречия, от които страдат. Те страдат, защото не могат да си обяснят причините за тия противоречия, а не могат да си ги обяснят, защото нямат необходимата светлина. Който има божествена светлина в себе си, той може да си обясни причините на противоречията, вследствие на което не страда. Няма ли тази светлина? Човек страда от противоречията, мъчи се, докато един ден се отчая и каже, животът няма смисъл, няма защо да се живее. Дойде ли до това положение, той не е разбрал вътрешните причини на страданията. Един ден той ще ги разбере и ще види, че страданията крият в себе си велики блага. Човек не може да разбере и оцени радостта, докато не е минал през скръпта. Радостта представя бащата, скръпта майката. Майката скърби страда докато роди. Щом роди дете, скръпта и се превръща в радост. Детето представя мира, който майката е родила. Скръпта е пасивно състояние, а радостта активно. Когато се съединят, скръпта и радостта образуват мира, здрача на живота. Ако скръпта е нощ, а радостта ден, роденото дете от тях, мира, представя здрач. В този смисъл, детето принадлежи едновременно и на тъмнината, и на светлината здрачът е състояние, в което човек най-добре си почива. Когато работи, човек се нуждае от светлина, а когато спи, от тъмнина, от здрач. Който разбира законите на живота, той схваща тъмнината и светлината като покой и движение, като работа и почивка, като смърт и живот. Съвременните хора, религиозни и светски, се нуждаят от дълбоко вътрешно разбиране на живота, а не от някакво преходно верою. Ако е въпрос за верою, то трябва да бъде такова, че да доведе човека до резултати, които да го поставят на здрава основа. Човек се нуждае от вътрешно верою, вътрешна философия, вътрешно приложение, както земята върху която земеделецът работи се нуждае от оране и сеене. Само при това положение човек може да запази своя вътрешен мир, своето равновесие. Не може ли да запази своя вътрешен мир, човек не е дошъл още до уравновесяване на силите между ума, сърцето и волята си. Той не се е изправил още с скръпта и радостта. Ако не разбере скръпта и радостта като две противоположни състояния, необходими за неговото развитие, човек всякога ще се натъква на противоречия. Когато дойдат страданията, човек се огъва. При радостите той се изправя. Колкото е необходимо огъването, толкова е необходимо изправянето. При огъването човек развива в себе си известна енергия, която може да се впрегне на работа. Какво показва огъването? Всяко огъване показва, че някъде е турена известна тежест. Като знаят това, техниците използват огъването на пружината при направа на часовниците и наред още уреди за извършване на някаква работа. Като знаете това, вие можете да си обясните защо природата е поставила човека на различни огъвания и изправения. Като го огъва, тя го заставя да работи, да решава задачите на своя живот. Следователно, като се огъва пред злото и изправя пред доброто, човек изработва в себе си характер. Устой. Характерен човек е онзи, който побеждава злото. Как се побеждава злото? Злото може да се победи само чрез доброто и любовта. Като люби човек, лесно се справя с злото и състраданията в света. Ако някой момък обича една мома, а тя не му обръща внимание. В края на краищата той ще я победи и ще спечели любовта. Значи човек може да изработи характер в себе си, само когато ожени доброто за злото на човешкия език, казано. Доброто и злото в света са полюси, както мъжът и жената. Както мъжът и жената се женят един за друг, така и доброто трябва да се ожени за злото. Защо? За да се примирят. Какво означава женитбата? Под женитба съвременните хора разбират слугуване на човека. Мъжът иска да направи жената слугиня, тял живот да му работи. От своя страна, жената иска да направи мъжа си слуга, тял живот да й работи. Друга де пък мъжът и жената очакват един на друг да придобият щастие. И едното, и другото разбиране са повърхностни никой никого не може да направи щастлив. Никой на никого не може да слугува. Човек може да слугува само на Бога, а на човека може само да услужва. Казано е в писанието, че нито мъж без жена може, нито жена без мъж. С други думи казано, нито мъжът може да се прояви без жената, нито жената без мъжа. Истински човек е онзи, в когото едновременно живеят и мъжът, и жената, като два полюса. Докато човек не носи в себе си и мъжа, и жената, той не е истински човек. Той минава като безименно същество. Сявяването на мъжа в света се явило доброто. Сявяването на жената се явило злото. Това не значи, че жената е самото зло. Когато някой изкопае дълбок кладенец в дома си, сам по себе си кладенецът е добро нещо. Но ако мине човек край кладенеца и падне в него, той може да щупи крака си. В този смисъл, жената е дълбок кладенец, в който всеки може да падне, да щупи крака си или да се удави. Минава ли покрай кладенец, човек трябва да бъде внимателен. Пък и кладенецът трябва да бъде затворен. Остане ли отворен, непременно някой ще падне в него и ще пострада. Само разумният, посветеният човек може да влезе в кладенеца, да черпи от него вода. Каквито и да са разбиранията на хората за мъже и за жената, това са частични схващания, вследствие на което те постоянно спорят. Кой седи по-високо, мъжът или жената? Тази е причината, поради която мъжът не иска да бъде жена, а жената не е доволна от положението си. Не е въпрос дали някой е мъж или жена. Човек трябва да мине през двата полюса, през полюса на мъжа и на жената, за да стане истински човек. Той трябва неизбежно да мине през положението на мъжа и на жената, да съдържа в себе си двата полюса, мъжа и жената, т.е. любовта и мъдростта. Като велики сили на живота. Значи, човек е дете на нещо възвишено и велико. Ако няма в себе си единия полюс, той никога не може да придобие и втория полюс. И тъй, идеята за мъжа и за жената никога няма да бъде понятна, ако човек не я преживее, не мине през нея, не прави наблюдения върху себе си да се изучава. Като изучава природата, човек вижда, че някои дни от годината имат характера на мъжа, други характера на жената, а трети характера на детето. Като са знаели това, старите кабалисти са разделяли дните на годината на три части Дни на мъжа, Дни на жената и Дни на детето. Тия дни те изразявали с числа. Човек трябва да знае. Кои числа отговарят на него и да се ръководи в живота си според тях. Които не разбират закона на числата могат да изпаднат в две крайности: или в крайно суеверие, или в крайно безверие. Изпаднали в суеверие, човек започва сляпо да вярва в числата и да очаква от тях своето щастие. Изпаднали в безверие, човек започва абсолютно да отрича значението на числата. Своеверният мисли, че като вземе лотариен билет с номер, съставен от щастливи числа, непременно ще спечели. Обаче в деня на тегляне на лотарията той се обесърчава и разочарова. Билетът му не печели. Който разбира закона на числата, той знае, че всяко число, независимо значението си, има отношение към известни планети. Тъй защото щастието на числата не се съдържа само в тях, но и във връзката им с известни планетни съчетания. Добре е човек да вярва на щастието, но по-добре е ако знае и законите, които обославят щастието. Оние, които знаят тия закони, те могат да пророчествуват. Ако някой пророк изхожда от мъжките числа, ние го считаме мъжки пророк. Ако пророкът изхожда от женските числа, наричаме го женски пророк. И най-после, ако пророкът изхожда от детските числа, наричаме го детски пророк. Истински пророк е онзи, който едновременно е и мъжки, и женски, и детски. Ако е само мъжки, пророкът произвежда киселини. Ако е само женски, пророкът произвежда основи. Ако е само детски, пророкът произвежда соли. Полезно нещо е и солта, и основата, и киселината, но какво ще стане, ако цялата земя се превърне на сол, основа или киселина? Ако цялата земя се превърне на сол, няма къде да се оре и се. Ако всичко се превърне на основа, с какво и как ще се тече на нея? Или какво ще стане, ако всичко е само вътък? За да могат нещата да се използват, между тях трябва да има известно съответствие. Когато се намерят затруднени, съвременните хора казват, че вярват в Бога и се чудят – защо Бог им изпраща изпитания и страдания? Да вярваш в Бога, това значи да признаваш, че дължиш на някого известна сума. Обаче това не е достатъчно. Да признаваш дълга си, ти трябва да бъдеш готов да го изплатиш. Следователно, не е достатъчно човек да вярва само в Бога, но той трябва да има отношение към Него, да съзнава, че животът му е излязъл от Бога и трябва да се върне към Него. Човек трябва да си даде отчет, като не пусне земята, къде ще отиде? Като не мисли, човек казва, че ще отиде в земята. Това е криво разбиране. Преди всичко, човек не е изляза от земята, за да влезе пак в нея. Земята е сбор от много същества, които един ден ще се разпръснат из пространството. Къде ще отиде тогава човек? Като не може да отговори на този въпрос, човек казва, че със смъртта всичко се свършва. Така мислят онези, които не вярват в живота след смъртта. Те казват, че след смъртта си човек отива на небето, между светлите същества. Добре е човек да вярва, че ще отиде на небето, между светлите същества, но преди да познава тях, той трябва да познава своите ближни. Американският проповедник Муди в първите години на своята пасторска работа проповядвал само за Бога, за Христа и за ангелите. Защо? понеже в детството си той е слушал само за Бога, за Христа и за ангелите. Като говорил за невидимия свят, той мислил, че освен тях никой не може да влезе там. Обаче, когато баща му умрял, той започнал вече да мисли, че и баща му е някъде в невидимия свят. След бащата умряла и майка му, а след нея много негови роднини и приятели. Тогава започнал да гледа на невидимия свят, като на нещо близко. Защото там били неговите любими родители и приятели. От това време нататък и пробоветите му започнали да придобиват по-голяма широта. Понятието му за Бога, за Христа, за светлите и добри същества станали по-близки до разбирането му. В детството си Муди гледал на Христа като на същество, далеч от хората, но когато започнал да изучава живота му, да гледа на него като на светло същество, дошло на земята в човешка форма, да помага на слабите и страдащите, той го признал за свой ближен. Така именно той разбрал какво означава понятието ближен и любов към ближния. Докато светлите и напреднали същества не слязат на земята и не се облекат в човешка форма, те всякога ще останат неразбрани за човека и ще внесат в съзнанието му страх и трепет. Докато ангелите са на небето, човек си мисли за тях с приятност. Слезе ли от небето един ангел между хората, облечен в своята слава и величие? Вместо радост, той ще внесе страх. Като знае това, Бог изпраща тия светли същества на земята в човешки форми, незабелязани от никого. Те оставят своето благословение на земята и си заминават за онзи свят. Правилно ли е да се страхува човек от светлите същества? Щом се страхува, това показва, че той не е дошъл още до онова дълбоко разбиране на светлината, вследствие на което не може да я понася. Колкото по-малко светлина има човек, толкова по-повърхностни са неговите разбирани и убеждения. Когато поставят човека на някакъв вътрешен изпит, тогава се вижда колко неопределени и неустойчиви са неговите убеждения. Който има устойчиви убеждения, при каквито условия да го поставят, той издържа. Човек носи вярата и убежденията със себе си. Той не ги възприема от външния свят. Външният свят е условие за човека да кали вярата и убежденията си, но не от там да ги възприема. И любовта не се възприема отвън. Хората още не познават любовта, въпреки че говорят за нея. Те се питат едни и други, обичат ли се? Да питаш някого дали те обича, това значи дошъл ли си до това положение, че Бог, който живее в тебе, да позволява да ме обичаш. В любовта си хората са толкова ревниви, че не си позволяват един на други да гледат на тук, на там, но ограничават свободата даже и на Господа в себе си. Ревниви са хората. Какво представя ревността? Ревността е нише, животинско чувство, на което човек по атавизъм често се натъква, вследствие на своите криви разбирания за живота, за човек. Няма по-смешно и по-страшно нещо от това да ревнуваш човека. Да ревнуваш някого, това значи да имаш крива представа за човека. Казано е в писанието, че Бог е ревнив. Това е крив превод. Че Бог не е ревнив, това се вижда от факта, че Той е дал пълна свобода на човека да прави каквото иска. Като види, че някой греши, Бог казва, ако продължаваш да правиш погрешки, ще страдаш. Живееш ли добре, ще благуваш. Които не разбират Божиите закони, питат, защо на някои хора Бог е дал богатство, а други е поставил в ускъдни условия. Бог не е направил човека нито богат, нито сиромах. Богатството и сиромашията са резултат на разумния и неразумния живот на човек. Ако живее разумно и знае как да използва условията на живота, човек придобива богатство. Не живее ли разумно? Не използва ли условията както трябва? Той става сиромах. Мъжът представя богатството. Жената сиромашията. Детето благоразумието, родено от богатството и от сиромашията. Следователно, човек не може да бъде благоразумен, докато не мине през богатството и сиромашията. Тъй защото ако мъжът е богат, а майката бедна, ражда се благоразумието. Ако бащата и майката бяха богати, никакво дете не можеше да се роди. Според този закон, ако мъжът и жената са еднакво дебели, с еднакъв темперамент, те не могат да родят никакво дете. За да се роди дете, бащата и майката трябва да имат различни темпераменти. За пример, ако майката е сангвинична, с огнен темперамент, бащата трябва да бъде флегматик или обратно. Майката да бъде флегматична, а бащата сангвиник. В живота на съвременните хора съществуват ред противоречия, които се нуждаят от научно обяснение. Не може ли да ги обясни научно? Не може ли да се справи с тях? Човек разстройва своята нервна система до изгубване връзката между силите на ума и на сърцето си, вследствие на което започва да страда. Като не разбират защо идват страданията, хората се сърдят на Бога, на разумния свят. Те не се вглеждат в живота си, да видят, че причината за страданията им се крие в самите тях. Бог е създал човека с условия и възможности в себе си да бъде богат. Не използва ли тия условия и възможности разумно, той става си ромах. Според статистиката, определено е една трета част от хората да бъдат богати. Една трета си а останалата трета нито си нито богати. Ако процентът на сиромасите днес надминава една трета, причината е в самите тях. В старо време са съществували различни пророчески и философски школи, които са учили хората да живеят правилно, да бъдат богати и щастливи, да живеят дълго време на Земята. Но тия култури са изчезнали. За пример, какво е останало от старата египетска, гръцка и римска култури? Няма култура, която да е останала до днес. Културите на всички стари държави са изчезнали. Защо? имало е нещо неустойчиво в тях. И в съвременната култура има нещо неустойчиво, следствие на което в нея се ражда вътрешна борба. В това отношение съвременната култура представя яйце, което се мъти. Няма да се мине много време и от това яйце ще излезе пиле. Пилето, което ще излезе от яйцето на сегашната култура, ще бъде човек на шестата раса. Човек с особен строеж. С велик морал, с велики разбирания за живота, на този човек напълно може да се разчита. Апостол Павел казва: Побеждавай злото чрез доброто. Побеждавай злото чрез любовта като велико начало на живота, като велико оръжие в ръката на добрия и разумен човек. Любовта внася ред и порядък в живота. Ако една държава няма ред и порядък, тя е лишена от основа. Ако няма ред и порядък като основа на живота, тя не може да се развива. В развитието на държавата е смисълът на нейното съществуване. Следователно, любовта трябва да влезе като потик, като начало на живота във всички държави, общества, семейства и отделни индивиди. Редът и порядъкът като основа, а развитието като смисъл на човешкия живот. Побеждавай злото чрез доброто. Наистина, човек може да победи злото в себе си само чрез доброто, чрез любовта. Ако не постави любовта като начало на своя живот, човек няма да има никаква основа, никаква цел и никакъв смисъл. В този смисъл, животът не е нищо друго, освен любов, която се поставя като начало. Редът е основа на живота, а развитието. Цел, смисъл, който разбира любовта, порядъка и смисъла на нещата, дохожда до такова разширяване, че счита всичко в света за Негово и всичко Негово за притежание на Бога. Не разбира ли тази троинственост правилно, човек дохожда до разбъркване идеите си, вследствие на което в живота му се явяват ред противоречия. Тази разбърканост в идеите на хората е причина за всички спорове и недоразумения между тях, поради която те постоянно разискват върху въпроса кое е вероя най-добро и истинно, кой човек е най-добър и така нататък. Не е въпрос до външното разрешаване на нещата. Човек може да постигне истинско разрешаване на нещата, когато постави любовта за начало на живота, редът и порядъкът за основа, а развитието като цел и смисъл. Побеждава и злото чрез доброто. Този е правилният начин за побеждаване на злото. Като не разбират този закон, хората искат чрез борба да унищожат злото. Злото никога не може да се унищожи, защото е жена. Ако жената се унищожи, мъжът няма къде да се прояви. Какво виждаме в живота? Колкото да е лоша жената, щом тя умре, мъжът страда, плаче за нея. Когато изгуби жената, тогава мъжът разбира, че не може без нея. Когато говорим за злото и за доброто, ние ги разглеждаме като принципи в природата, съществуването на които е необходимо. Ние не ги разглеждаме като погрешки или като добри постъпки на хората. Грешките на хората не ни занимават. Злото като киселина и доброто като основа са необходими в природата. Те раждат солта, преходно, неутрално състояние в живота. За да разбере доброто, човек непременно трябва да мине през злото. Той непременно трябва да мине и през доброто. Злото и доброто са полюси на живота, както тъмнината и светлината. Злото и доброто раждат солта, а тъмнината и светлината – здрач. Здрачът е дете с мурга в цвят на лицето. Хора, родени вечер, носят белезите на нощта. Хора, родени денем, носят белезите на деня. Също така, ония, които са родени сутрин при изгрев на Слънцето, коренно се различават от тия, които са родени вечер при залязване на Слънцето. Изобщо, всеки човек носи белезите на часа, минутата и секундата на своето раждане. Тази е причината за голямото разнообразие, което съществува между хората. Някои хора носят в себе си повече от силите на тъмнината, а други повече от силите на светлината. Обаче, който се ражда вечер, той непременно е заченат денем при действието на светлината. Който се ражда денем, той е заченат вечер при действието на тъмнината. Това показва, че в природата съществува закон на контраст, на компенсация на нейните сили. Невъзможно е човек да е заченат през деня и да се роди през деня. Невъзможно е също да е заченат през нощта и да се роди през нощта. Родили се при такива условия, човек не може да живее. Всяка работа, която се развива успешно, е започната през деня и се свършва през нощта. Или обратно. Започната е вечер, а се свършва през деня. Като са дошли на земята, хората постепенно се домогват до уния вътрешни пътища на живота да знаят как да постъпват, как и кога да започват и свършват работите си. Много от сегашните хора се оплакват, че работите им не вървят добре, защото искат като свои равни деца удобства без да учат. Докато не дойдат до съзнание, че са дошли на земята първо да учат, а после да търсят блага и удобства, работите им всякога ще остават назад. Като е дошъл на земята, човек първо ще изучава фактите, после принципите, които обединяват всичко в себе си. Значи, за да разбере законите, човек първо трябва да изучи фактите. За да разбере принципите, той трябва да изучи законите. За пример, всяко добро дело, всяка сила са факти. Човек трябва да изучава тия факти, за да дойде до закона на доброто, на силата. Не може ли да обедини фактите, законите и принципите в едно цяло? Човек не може да се домогне до съвършения живот? Някои мислят, че с вяра всичко могат да постигнат. Ако е така, съвременните хора все имат вяра в нещо, но постигнали ли са своите желания? Мнозина повярваха в Христа, но всички ли бяха Негови ученици? Христос имаше 12 ученика, които не само вярваха в Него, но учеха. Те бяха постоянно около Него, слушаха проповедите Му и учеха. Те останаха след Христа да проповядват учението Му. Христос им каза, идете и проповядвайте. И аз ще бъда с вас до скончанието на века. Значи, христовите ученици са проповядвали учението на своя учител и са станали причина за разпространението му из целия свят. И до днес те продължават да работят за човечеството. И Христовият дух неуморно работи между хората. Не е останало място на земята, дето Христовият крак да не е стъпал. Има места на Земята, които хората още не познават. Земята е много по-голяма, отколкото хората я познават. До времето на Колумба Земята беше по-малка, отколкото е днес. Колумб трябваше да предприеме едно пътешествие, да открие нов свят, непознат на хората, и да им докаже, че Земята не е още напълно проучена. И днес има цели области, цели материци, които хората в бъдеще ще открият. Сега, да оставим този въпрос на страна. Не е важно какво ще се открие в бъдеще. Важно е да се изучи открития, реалния свят. Има начини за изучаване на реалния, на разумния свят, който ни обикаля. Ако иска да отиде в Англия, човек трябва да изучава английски язик, както и законите, които я управляват. Следователно, който иска да изучава разумния свят, той трябва да се свърже с законите на този свят с неговата държава, с съществата, които я управляват. Искате ли да се свържете с разумните същества, вие непременно трябва да изучавате техния език, да разбирате тяхната наука, тяхното управление, техния ред и порядък, техните училища, тяхната религия, отношенията между мъже и жени и така нататък. Всеки може да отиде в тази държава и като се върне, да каже като слепия, Сляп бях едно време, но сега виждам и разбирам. Какво е видял, няма да разправя, но ще каже, променил си лицето ми, Господи. Пита ли го някой какво е видял, той трябва да каже, иди и виж. Побеждавай злото чрез доброто. С други думи казано, побеждавай злото чрез любовта. Постави любовта като начало на живота си, редът и порядъкът като основа, а развитието като цяло. И сегашният живот на хората има смисъл. Всички страдания, всичко, което става в своята целокупност, са възможности за създаване на бъдещата култура, за въдворяване на великия мир в света. Колкото по-интензивни са страданията, толкова и периодът на прекратяването им е по-близо. Още на времето си апостол Павел е предвиждал това и казал «В жертва жива света и благогодна Богу». Това значи – всичко, каквото има човек, трябва да го даде в жертва, жива, благогодна на Бога, за да влезе в разумния живот между светлите и разумни същества, които живеят в единство и съгласие. Един човек, едно семейство, едно общество сами нищо не могат да направят. Всички хора, всички семейства и всички общества трябва да се обединят в един народ и така да се развиват. И тъй, духовният живот подразбира обединяване на цялото човечество в едно. Съзнанията на всички добри хора по лицето на Земята трябва да бъдат свързани в едно цяло. Те трябва да представят апарат, подобен на радиото. Достатъчно един от тях да се намира в затруднение, за да даде сигнал чрез апарата, да му дойдат всички на помощ. Бъдещата държава ще представя учреждение за решаване на мъчнотиите в живота. Днес всеки трябва да се грижи за себе си. В бъдеще всички ще се грижат едни за други. Тогава хората ще имат нови разбирания, нова наука, нов морал, нови отношения. Днес хората се разочароват едни от други, а в бъдеще ще се разбират повече. Връзките между тях ще бъдат по-интензивни и здрави. За сегашния ред и порядък се крие такъв ред и порядък, какъвто светът не познава. Още древните пророци са говорили за новия живот, за новото време, което иде вече. Светът се приготвя за това време. Всички хора трябва да бъдат носители на новото. Каквито страдания да минавате, не се спъвайте. Страданията носят условия за вечния мир в света. Дойде ли този вътрешен мир, скръпта ще се превърне на радост. Побеждавайте злото чрез доброто. Торете любовта като начало на живота, като мощна сила. Торете реда и порядъка като основа, а развитието като цел. Съедините ли трите неща в едно цяло? Вие ще разберете смисъла и предназначението на вашия живот.